Здравейте хора, аз съм Петър, вие сте с Бургера Gameplay Production и това е първото ми клипче на Minigames. Ще тъкам Scholars. Аз срещу 7 човека. Това е Fantasy България. Добре, следващо ще има IP на този сервер. И нека да започвам. Добре, 2 часа така в начало, добре. Вземам всичко. Аз се запоем. Добре, нямам наградник, така меча, лукът, аз вече съм го сложил. Телепорка, пише. Добре, защо не го учвам? Да имам ендър перла, която мисля да рискувам. Язе! Малей, взимам меча, взимам меча. Почвам да го погна го. Убима! Стига бе! И виж къде ме върна, о майко. Добре, защо ме върна чак тук? И ето, че се върнах, дойдоха 3 човека, след малко му зализне още някой, ето 3 сме. За да закупиш това в чата. И Светлана също го напиша. Не знам що. Там този много гаден. Този. Майко! Много гаден ли? Аз съм фул сет му и се каже. Мале, one enchantната. Че се скрие. Докато се оправям. Цак. Добре. Ти тук. О, ти тук. Ти ми трябваш. Окей. Добре. Цак. 2-3. Готово. Кой да трепим сега? Аз ако нямам ендърка, ще пробвам така. Бе, бутнал го с една стрела. Ох, какъв късметлия съм. О, какъв съм късметлия. Сега ще събера още дърво. Сега в това време някой да ми даде. Значи къде има човек сега? И там човек. Добре. Това лесно ще стигне до там. Добре, купай. Бе, убил го. Мале, какъв късмет съм. Аз мисля, ще го училя и най-много да му взема малък кръв, пък аз даже и го бутнах. Добре. Добре. Виждате ли? Виждам някъде. Ето е на отсрещното, майко. Колко стрелям? Една. Ще си пробвам пак късмета. Той... Не. Май си се му уби, май падна. Сега ще разбера. Мале, защо го чупа с меча, бе? И с това. Там да не дойде сега изведнъж при мен с някакво ентърперличко. Какво? Победих, той се самоуби. Скок, бе ми! Единственият човек,
Мале, и то път бързо се събраем, нямаше какво да чакам. Един кил и един съм убит. Аз кой килнах между другото? Не мога да видя. И пак пишата, и Светлана написата. Свикнал съм да си махам така чата. Shadow Man. Дойде като го гледах първи път си помислях, че това е Shadow Hex. Вътре съм Ей, трябваше да си взема кита. Яки ми места. Добре, имам отляво и дясно. Не, за ограден съм. Тук има 3 честа. Плюс други неща. Тъкво. Успех на всички. Да, добре, окей, за какво написахте? Отново ли? Ето взимайте, траким. Взимам всичко. Дълъг 50 минути. Шампионът го другия. Сега ще се телепортна при него. Аз пък нямам такова. Добре, какво ми липсва? Окей, само бутушки нямам.
Добре. Майко. Добре, извинете, че забавих сега приемането. Просто нещо ми стана. Добре, есе! На къща съм, а сега да ви е яд. На къща съм, аз съм на къщата, а чак да ги е яд. Че не са на моето място. Сега, кой има тук? Сим теб и теб. Така, теб, да. Лукием, стреля. Така, теб. Малей, прибеги. Аре, теб и теб, братичко, нямам вземания. И последното честче. Теб и теб. Сега служим Diamond Sword. Така, отушките, бронята, това, шапката, фъкът, так. Добре, бе! Това е? Какво стана с тази вода? Добре, движение, благодаря, че бяхте с мен. Дайте един лайк на клипа, да ме ви харесва и чао!